Nie oște? Da, mi-a avut accountul să streamă. Не знам за какво. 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 Не
Jeste v kutiju za kartami. Ja sam sam kosu slušao što se izvuči. Damak, prosto si nama ligi izvučeno, da se naje. To kvrlo je trudno. Точно, что-то на сексе. На работе.
Здрасти! Какво искаш? Не мога да те убия просто с... Имаш материали! Вот, вот, вот. Нок. Дед. Бай. Супер. Йоооо. Аз ще тя все слышно, Барбара. Запомнете един урок. Не търсете хора, намирайте хора. Тук има човек. Какво се случва? Какво? Защо е така? А? Бора. Ай, ето. Добре, какво е този късмет? Добре, идвам за помощ. Хише. March party. Не искам да ми е супер брайт. Който преди ни гледаше лесно от стрима. Кой е ли?
Oh, wow, no. Shit, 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 Dobra, Biggie, tej pogadamy. Jeszcze się otworzymy safe room. Stawamy. Dobrze, nie znam dalej na głowicę Supremego. Próbuj się kłóć coś. A, brat, ty wziął buto! Sygatnie momento! Zbierzaj troszkę! Rośniki tu gała. Burzu, się ze mną sejfa. Chyłeś mini. Mini. Na no, nie znam. Aha. Ej, kubek. I musisz zajęć.
Może być tu za wersją drzwi, który jest nowy ukazem. A co to gra? Jak ją kierować? Nie wiem ile. No kogo na Nic ma, bo to... O, co ciuchora, co ciuchora! Nie mógł strzelać. Mele, no i tu. A, tam. A, to Da, strelot najwyżej. Stek tu. Brał. No to nie będę oda, perfektnie. Dej. O, lele, pomóż. Tu sam. Brał. Не знам защо съм с мелодията на Батман. Не мога да видя.
tato, prendi tato, Martini Cole in the party, yay! Arena Trio, due cifre su Arena Trio, super. Я чтобы вам дать то, что порвать секунду. Вы тоже пикаете какой-то макефи новый. Не все, только что завалялся какой-то крутой. Инвайтен Мартин Николета. Не слышно сега сказа никого, но преди се казваше Майнико Лето, не се спомня. Къде искате? Къде искате? Нами... Френди. Хора, угодна ми. Ми на носа ми... Марто, ти гледаш ли стрима? Защото ако не, някой ни гледа. Окей. Не, защото ако не ми гледаш... Чо съм сега на тези гледа? Аз ви керех, тази игра съм вие ще керех. Не знам как, че ни правя, аз ви правя кенок 3, така че. Ама не бях на четвърта дивизия. Не, второ. Не бях второ, четвърта. Аз бях... Не, аз бях второ. О, за този же катаната. Как? Пусто, как? От сега. Ще те жужим, ама. Не. О, благодаря за нокбака да съм се. Не. Да, не се пусняваме. Добре, пусняваме. Явно пусняваме. Ти пусняваме. Казах, че се накладах. No, maybe. Max, put your foot. Просто я тоже сижу, в принципе, там даже все расцветит.
Коро. Трябваше да ни крадат, да ги слизна коня. Музиката е лепа. И най-си се скрайбър в степ, който има полшият. Дайте ради. Я скопил пикс, направил. Марто, что, си ситингат? Пак ли ще ни гледаш? Да. Ще пусна на дуло толпачето. Да. Така е по-добре. Мале, не можете да си представите хората, колко не искате и не можете и не трябва да си.
no, mi će se očasti čovjek se prijevalo sad. Ej, reviewer! Uđo, on su nema. O, uđo, kako. Jako, kupe Peggy, kako se uvijeka sam. Ma, ma, ti ne boli googleš. Skrovo me. Izvojn. A Stefan, na tebi zlizu liči, če si on mayor. I v momenta Martu to njama dva viewera, jedin. I ko je? Koj to sam nas? Nekde vidim. Što boj, što boj se spamil s... Što boj spamil s... Aaaa, jedin ko je to čatval. Aha, razbora. Ne, tva se bjuri. Jer? Tva se bjuri. Tva se bjuri to skrani. To se je ladno. Budno ono. Na, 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 na. Dede. Se njava da pravi guzkata za frenzi, njava da skačam za frenzi. Ha? Šo gožiš? Kako? Šo gledaš? Gledam go. Dva, već se od dva govora. Marti, parti. Njako... Waaaaa. Trafnik Juve. Bej, ko si Carevica. Ne iskaš li Carevica, što s maj? It's cold. A bit longer. Pa, na domalku. I can manage beautiful things. It's cold. It's cold. I can feel all about me. Ох, мальчико, я беше песната, която вчера пееше. Не знам, мам. Нещо Краличе! Може винаги да си нам царевица. Тя не е полезна. Царевицата! Царевицата! Която е за царевица. Ули, ладно! Ей, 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 Не, аз съм аниме скин. А, да, ти си лекса във Fortnite. Да. Размисля. Иди, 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 о, кой те прави? Кой те спави? Кой те трогава? Дайте. Били ли го? Да. Браво. Вау. Уу, Петрик мали поле шанса. Си мак само бомба. До момента. Сапер дайвинг. До мама мочи. Глистри. Знаете ли какво са глистри? Глистри. На гръцки означават хорич. Имаш ли патрони за помпа? Извинявай, моля, дай. Благодаря. Лута ми не е един от най-добрите. На нас, на нас.
Whoop, climbed. Dacă ar fi să ne ducem la high ground. Asta nu se vede. Au, Da. Priză, burdă. Maxim, Prison Bird, memu shout dal sem. O, tri viewera. O, nieko ni gledal. Koi to ni gleda, ako su bolveri, ako su živ, ako su tu već. Gledaj videa na to na Alex Boruk. Malo se da izrazlični je ono. To što pritova... Ne gledajte nik na umu v tem. Dobre da gledajte. Imam bagat. Ne može. Tako ak, a... Deja Burina znaje če bi smo učinili. A, ne. Mi ste išli napisati čak. Aha. Просто дядя тебя. Не буду баштать, снимать. А сам ты следовал. Через другой аккаунт. Слышно, дори не все глядом, обернул сам с телефона. Ну, так вот все эти ревьюеры, что было, вау! О, бог, ляп. Много хубаво място за рибу, много хубаво ти го направи. Ей, точно на точката за рибу, за не казвам. Харто Блейд постава. Идват. Ей, гадни! Fortnite Reboot 1, нормално. Марто, видя ли то, как нам наспава? Два лайка! О май гад! Знам от кой съм, няма значение. Когато видеото стигне един час, точно един час го гасим. Гнем! Когато стигне един час, което ще бъде след 18 минути. Или 17 и половина. Не, не! Winter King! The Kid Leroy. Ракон! Я мечтаната, мечтания пикекс на митка струва 500 лева. А, да, витъкта. Коя е любимата на кирка? Тази, която Христо ви е гихнал. Съзная. Тушиш не? Ама не спирай стрима, много е год. Да, много е год. Това няма смисъл, никой не ме гледа. Ми, както решиш. По-добре ще да бъде да снимам видео. Ще да бъде по-добре да снимам видео, отколкото да стримвам. Може само да снимам видео, да го едитна и да го кача вместо да стримвам. По-готино е да снимаш видео. Повярвай ми, Макс. В момента си мислиш, че е готино, но... това е нормално игране. Батерията на този джойстик ще свърши, взимам си други. За малко ще трябва да буя. За малко
се трябва да бори на с... Не сме го играли. Намерих нещото! Отдобре, че сме го играли! Кое си открил? Кое нещо? Хайде да отхвайте ти до пицца, аз го пробвам. Дайте, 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 реди. Дайте, дайте, оле, оле, играя тилтед. Не, тилтед. Няма друго. Това е по-хубаво. Не, не, изтираме си оръжие, ако искаме да не е дъблпон. Ако не искаме, може и да не. Брат, нали това съм го играл? Пара, бе. Просто искате ли на бази да си строим бази и да се стреляме, аре? Аре, аре. Слагайте някакви босове в кино, бе. Някакви босове, деца. Мато ще се чутим. Ще бъде много готино. Аре, бе! Ще сложа най-OP боса, не мога. Марти Парти, моля те. Най-OP боса. Бро! Не, не е най-OP, ама е доста така гаден бос. О, да не сложим Мидас. Не. Някой, който мисля, че е по-гаден от Мидас. Марто, ще играем ли? Но май е по-гаден от Мидас. Аз ще сложа... Снежно песно. Боса на миналия сезон. Старшипс, always... Аз ще сложа също боса на миналия сезон. Не, дайте реди. Ще сложа Дарок Джонсон. Стеко, дай реди. Дарок Джонсон. Окей, който го убият, губи и чака да свършат рунда. Чухте ли? Не. Без твитване на база. Искате ли така, защото ще е тъпо с твитване? Чакай, не крака. Окей. Ето тук бяха отворени. Ида, Мида! Или няма да има какво? Ида ще има. Моля, научите и ми Макс, ми отниса. Ми отниса. А, така. Аз винаги дори да не стривам, когато някой почва да ми говори и някой... Ама ние сме почвали, че аз играя в Майнкрафт. Толко що почвахме. Не знаете, аз между времено ще фарма на Майнкрафт. Така че, да. Без дупки. Enabling double template. На фона ще добавим лес. А, съм да... Хора, аре, всички стрим базата. Значи... Нигър. Сега, може да си избереш няколко категории. Категория помпа, база за близо, категория снайпер, база за далече. Не, аре без помпи, защото не може да се ръчкаме някакви далечни оръжия. Ще се стреляме от далеч. Снайпер, снайпер, AR или пистол? Еми, това единствените избори са ни тук с теб. Другите след 10 минути ще се затови, така че взимаме... Да го помпа не работи! Еми! Работи ли наистина? Не. Правим си база, хора. Аз съм ето тук. Всички стройте просто бързо. Банкете. Да знаете, мисля, че се слита... Вчера го играх и постройките се слитат на 10-та минута, така че стрим по-бързо. Окей, бием се, бием се. 3, 2, 1, стоп! Е, защо с базата, бе? Когато всички сме готови. Е, не можем, защото след 10 минути всичко ще изчезне без това. Пука, това са 10 минути. Затова yes. Нямаме време още. Теко настрой като че е на твет звезден хотел. Не, правя здрава моята база. И сега пълна...
Няма да отпадам още, Марто. Ще видим. Стенко! Без силна, не знаете, без силна. Подкрепление, браво, Стенко, стреляно! Стреляно! Го, че този ме отрепа направо. Виж го, какво живота. Със или без плитове? Без плитове. Окей. Но човек, то ми сменя на това на пупата. Гле, не, аз няма играта, просто си. Да, без плит няма. Идва ми с плитове. Едно. Ах. Марко! Не! Ма Марто, нямаш право! Нямаш право! Дайте просто на ново и Марто стига! Това няма го игра с Марто. Да, защо? Защото е пълна простотия, виж го! Това само за слабоумни ще има яко! За вече първо бити си, които не знам къде се намират. Това е за някакви психично болни. Какво се смеш така? Ще ме убива тук, а? Тук е за първо битници, кой се прави? Добре, след 5 минути ще се спалнат хубавите оръжия и тогава ще се бим като мъжете. Не, няма да се бим. Напротив. Еми, ние се спешно почва сега. Егаси, дабъл помпа, егаси. Е, къде да? Побърках. Искаш да ме спалнат? Искаш да ме спалнат? Слабоумник. Как се чува на стрима? Бокук! Бебе, акула! След 7 минути свършва стрим, ако не стане нещо интересно. О! Не, стъпи! Скило! Скило! Как? Скило ми скило! Аз гледам да знае как ми идам. Скило ми скило! Марния ми скило! Марния хуба скило! Чакай, мисля, че видях бутон, който enable... Ау, шит! Малко! Келеме! Мъска за мина я! Брабиш, какво ян си! Какво първо питам кошар! Ами, Макс... 6 минути и мечтата ти да свърши този стрим за пътка. I am sorry за Rebipit. And she is in the club. И за дети. Казвай си каквото искаш. Без? Да, без. Ти вече го направи. Добре, сега ще... Трябва да видя реплея. Чакай, Мартон. Чакай, трябва да видя реплея. Не! Уууу, реплея беше тежък мина. Ето, не сме enable-нали double pump. Сега би трябвало да има double pump. О, Максо, Максо, как така се забавим. Сега би трябвало да има double pump. Пуснах double pump, сега би трябвало да има double pump. If you see us in the club, you'll be watching me. Стефко, виж след 3 минути какви оръжия ще трепа, с какви оръжия ще трепаме Марто, виждаш ли? Да, сега да видим дали има double pump. О, да, има. Няма. Не е точно. Ама не е много добре. Така. Холи.
kaže dosta zle. Mnogo zle. Zle? Zle li je, no mnogo zle. Дори няма втора помпа, то просто ми сменя помпата през всяка утре на всеки шот. Това е много тупо. Fuck it! Не! Аааа, гърлозата в мисте! Наспами ме! Гледам на реплея! Ух! Не, как се го гръмна! Наспами ме, братле. За малко да ти гръмна главата, Марко. Сега... Гледа, аз съм направо. Дай си ме тук. Няма тук. Келемар! Но му бомен келес на сран. Падна ми красавицата от устата. Много хубава краса ми. Чай, че ли? Мокри ръцете от тази красавица. Макс, 4 минути. Макси, извратели. Изпусна две красавички. Имам най-хубавата помпа. О, това ще е много фан Марто. Ти си за нова година, моето майка ти. Честита нова година, лъжи! Къде е гъзбът? Стенко, защо го гърбеше, не? Гъзбът, бън, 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 а плюс Флукенштайн. Аз ще гледам малко стекло, че обърня. Флукенштайн. А плюс... Флукенштайн. Максо, не гледай просто. Да! Get greedy! О, не. Get greedy! На мен! Токсик! Ако още веднъж ми гриднеш, докато... Моя експектейшн! Трябва батерията на шушалките, котка. Ауа! Мирте, това отваряме. Поне го казвай съкратено. 5, 4, 3, 2, 1. А, това са 10 минути. Ало, окей, оправих си ги. О, плачеш си. О, прекрасен лук. Утрепай сега. Мартин. Усещам в сърцето ти стеско силата. Я. Надали ще успя. Можеш ли да повярваш? Да, да, да. Да, мъртъв съм, аз мъртъв съм, точно така, мъртъв съм. Не го хейчотнах, но го ноу скопна. Добре, сега си мъртъв. Стефко, do not reach, bro. Как да не речна? Аз не мога да не речна. Окей. Глупа се защитна. Макс, ти какво правиш и къде и защо го правиш? Брат, чакай ще респауна, някъде ме спауна... What? В някакво... Макс се опитва да дойде. А, ето ме, ето ме! Хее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 ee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 e
Oh,
не мога да мръдна, имаш гръме, гъме, гръме. Аз се дръмгам. Хора, се и сега отиди до туалетна. Хене, хора. Хора, е почерко. Окей, аз ще ви чакам в лобито. Дайдете. Ще гледам на стеса на лобито. Ауа! Не знаеш какво? Не, не знам. Марти. О, идва, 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 браклето. Педерас. Браклета ми помогна, браво. Майк ти бе. Браклета ме предаде. Макс, вече имахме таймер от една минута. Спирам стрима. Спирам ли стрима, кажи ми. С две думи ми кажи. Няма никакъв шанс да включим дилъра. Да. И това... Да, моля. Ооо, ле-ле-ле-ле-ле, ооо. Какво? Ооо, аз и Макс узнаем една тайна, която Стефко няма да знае. Ой, беги оттам, беги оттам, беги оттам. Избегах. Да, не го знам, направо всяко чудно. О, той има... О! Мериана. Мериана. Искате ли сега войната? Аре, аре. Ама, да знаете, ще трябва да излезна за малко на гъм. Къде е този Келеш? Къде е Чи? Окей, Стефко, бием се, Стефко, бием се бързо. 3, 2, 1, старт. Къде е чита? До тогава ще си сменя стона. Значи имате чит. Просто къде е? Окей, ще си избера някакъв стона. О, този кил трябва да бъде за смет. Не са минали 10 минути. Не са минали 10 минути. Брат, ще спреш ли да ме нонсколпваш, what the fuck? Кажете ми, къде е нещо, което намерихте? О, 3 минути, 3 минути ще бъде прекрасно. Добре, Стефко, ще ти кажем. Но не спирай стрима. Добре. Добре, разбрам, не спирам стрима и ми показваш къде е секрета. Разбрам. Добре, така, отиваш, има екзотик оръжие и това е. Да, къде? Да! Не е това, не съм зле. Не, това е нашия. Да. Марта може да ти каже. Не е това. О, лере, Макс. Не е това, не съм зле. Как може да мълча да ми? О, Infinity Spring. Ще задавам за предател. Фото. Не може. О, но, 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 но,
Stefko, ja pa ni doj na nebi, da dotestujem koliko bi en edin shotgun. Čakaj. My teammate. Maria, Stefko. Daj, čakaj 2 minuti i 30 sekundi. Mak, da spro, ako, da spro kreniš kaši si stijel. Da spro prima kreniš kaši si stijel. Брат, слезни за една минута, моля ти се. Ох, една минута, разбрано. Добре, какво искаш? Хора! Аре, война ще прави ли? Решите си остана с тази просто. Аз чакам нещо да стане. Още малко, Максо, и ще почнем войната за спомпи. Не, няма да е спомпи, ще бъде бази. 5 секунди, двамата всички чакаме. Хора, аре бази де! И бази, но и помпи. Ще правим бази ли? И бази, не, бази. И двете, бази с помпи. Точно. Бази. Как ще се стреляме с помпи? Ще ръшно. Не само ръшкаме, можем да се ръшнем, ако искаме. Но предимно снайпаме. Затова бомбите също не трябва. Престани. Ей! Виж. Аз имам хемик стрим. Минута. Надявам се парите да не са само за един човек, защото знам какво ще направя с тези пари. Ако вие не се досещате, мога да ви кажа. О, малеки са пари, толкова много това. Когато стигна до 10 дни. Макс, в момента е ритъм. Виж къде е ритъм в момента, ма. Чуй, виждам. Не дава помпата. А, чакай. Вече я дава. Вече я дава. Не. Как я дава, не ми я дава. И на мен. Я да си брахна тази помпа. Ега си нещото. А, ето, имам я, просто натисни бутона, просто трябва да натиснеш бутона. Имам я, краката ми е, ето. Ето я, краката ми е. Златна. Имам я! Хори, шитаре! Аре, не е бъл добъл по. Сега, имаме много време, не още бе. Марто! Да. Само се спомпи. А, окей. Гей, до цигарина!
U, 34 na. Stefku, bez ter part pane B. Tak, to je možeš tak to bio, a Stefku. A, vidíte. Da, čím by hodino gore potřeba nějak to nebude, da. To přičím si s Markem. Ne, ne, sam dopcičen. Popo sam ju agne, ne mogu da se otvoža. Da, ja sam mogu, Marto! A, Marto, popraviš. A ne, nisam na kravi, zašto ne mi damo da se otvoža popo to? Aš ništo ne možeš da pravi. Ja. Mogu samo sve sam zvuku da stane. Prosto mi mi da popo to. I na meni. Mizi, što ste se zdavljali? Da, opraj se. E, opraj se. Vidjali za što? Gledaj replay, Marto! Ne. Uuu, až ty gledám rychle. Myslím, že jsi ve dvěře se. Gledáme do playa, já spadám od sebe to! Stejko. Ne! Ovo to mi skriva već u času 12 minuta, znavate li da... Dobra, iskate li imam nešto drugo da igram? Bez ter prst. O, pa... A, Stefku maći ima. Možda vidim? O, bravo. O, i super vidio replay, Marta bi me vidio. Ajde, gledaš ima. Ili mi se sklučilo na drugoj režiji, tako ću ti bi dropom. Uho! Братка, какво става с помпата ми, бе? Помпата пак ми идва. Мига, нали? Пак идва мене! Готово, управим. А ето, управи ми се. Аз ти го управих, мало ми. Аз ми го управим. Аз ми го управим. Пак ми идва! На мен да ми идва. Защото аз го правя това. Ааа, виждам защо ми идва. Идва! Разбрах! Как играем, как играем, как играем? Эй, мигали бы сюда. Мигали бы сюда, да? Мигали бы, мигали бы. Ай, я пьян, Степко! Степко, без руя расчёты! Я так гляну. А ты не слышала? Я могу не слышала, но я не слышала. Брат, боли ме главата от вас. Толкова ли не си, че може да е? Проще да ти го сломате! Нека си, буклук. Силно. Стефко, без стерпарство, бе! Не разбра!
Не си бъдете другите оръжие, ще ни е добре. И не си бъдете сирките. Не, не, не може. Ето, чакам да съм ти, моя кил не ще си лъжа. Когато ни бъдем, сирките не можем да ни извадим. Ух, видях как падам от небето. Не, аз не го видях, не си ще ви казвам. Не може, ще... Бяу, ау, бяу, ай, яу, ай. Не, Марто! Инстант рефлекс! Направо си го сложете на slow motion. Можете да го сложите видеото на slow motion и да се гледате на slow motion. Гледам си реплея, но не ме гледаме. И гледаме инстант рефлекс. Ужас, куична ми кучица. Тя да те убива. Гледам си и реплея на дайваната. Защо звучи така девочки на микрофона? Гледам реплея. Кирката ми се избави! И на мен така, и на мен един път ме уби така. Това е защото прекуичва в пенси. Ето, на мен като са ми стана кирката. Ти, Марко, гледаш ли ни? Да. Не усъжава. Помпата. Не! Ти ли го правиш? Гледам си, гледам си видеото. Марта, гледай. Мене ми е дъл... Отрупни си помпата, дъбъл помпът, дъбъл помпът. Това не беше добро, това не беше добър клюш. Марто, гледаш ли ми? Не, колко мислях. Виж на видеото колко пъти мислях. Не, колко мислях. Оре, плео. Се опитва да манталнеш. О! Марс, окей, чил. What the hell? Окей. Йей! Дискотека. Не. Ха-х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 а-
replaya, Marti. Da, više replaya, napih mu 25 ili 10, naravno jedno. Što lep na vrhe? Vište ga, što lep na vrhe? Vište ga isto replaya, vište ga isto replaya. Gledam, pucaje. O, prigotvi se stek, postroj moda te. Vzeme bugi bombi ošte. Stroj! Stroj! Ne, ne bi mene, ne bi, ne bi. A, dobre, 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 ti si sami sve koji to mi preći. Ja. Ništa ne se slučio što je za biolinđita, ništa. Mogu skučen instant replay. Aha! Napravo. Ne. Ne. Pa sam na 8 momenta, nema kakv šans. Ja replayo? Ja sam replayo sega. Не знаю. Что такое единственное? Да, что такое единственное? Молодцы! Баба Веча! Ама не, не бей повече. И не взимай боги боги. Не, той взима боги боги, не преси. Просто гледай инстант реплейта. Не, вчера беше АО Тишонина. Макс, вчера беше АО Тишонина. Сега за това промени. И я искам. Не ми дава да си пусна от помпата. Не ми дава да удари от пипеца. Instant replay. Ма на мен не ми даваш върна в пике и ще ме чешно е. Воу, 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 воу. Ah!
instant replay-a. Ne, ja da gledam to instant replay. Bože, ja se čeka tu kupor u tekstu tu in. Can you tell me what your name is? Is it Marco? Because I clipped you. Yeah. I am Cooper. This story plays a song to Cooper, and because Cooper is the best. Svrši, ne mogu da si gledam poslije streama. Nijam si ništa na to replaya. Znači, kogato pusne nešto drugo, koje to ne je tova, kogato masam streama, zašto streama je već čas i polovina. Да, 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 Sljede dva minuta i stave čas i 30 minuti i se praznuvaš. Vidjeti koliko vremena sam snimao. Hvala što
искаш пак това сме дари. Беше по-забавно. Ще направим ли фас моторите? Да. Ми занеси мотора. Не знам къде е. Давай. Айде да лъвко ме вече, или? Това беше стрима, надявам се, че ви харесало.